teraz, čak ja sam šum kad ti nešto snio, ne, komentatorski mač. I tu kad biš da nekaj, skače, biš čustveno i Wolf karva prve si gol dan mi gospoda. Eto mi zabavim kada momčeta, da. Kao biš imao biš stvarno strata na Bobi. Evo. Ego на, топката. Опа, и... Ти върхва, е. Дай господа, топката тръгна към брадата на... Иво, брадата. Хими. На Хими. Опа, и ето, че Хими я посрещна. Ева, какво ще случи се? Оп, Боби пак скочи безчувствено. На този път ще сблъска Хими. Направи 360. Безчувствено? Да, безчувствено. И ето, че Хими мисла. Така. Опа! Ето, че Боби си мисля на задната ножица. Боби пак се прехвърля, я да видим. И сега Хими тръгва да атакува и ще пълни това гол. О, мага! Боби пак мисля! И това е втори гол за Хими. Ейма. Да видим. Ейма. Цак! Аз между другото съм най-големен нуб на тази игра, така че... Сено. И ето, да. Ха, вие то, да. Нека видим сега. Опа, Боби от ръката. И водаж не се мръдна. И Боби взима топката, омага. Какво ще предприеме Иво, той е удря. Опа, Боби тук го подсече много яко. И мисля топката. И сега Иво се подхвърля топката нагоре надолу. Сега я кара бавно. Оп, Боби го избутва. Но това ще е удобна позиция за Иво. Ще е... Ала видим. Това ще е удобна позиция. И ето, че няма гол. Боби... Защото Боби е спаси, човек. Последната секунда. Като ти вързвам. Опа, Боби се самоцентрирва, но топката се връща към неговата врата и го бие и гол. Трети гол за Иво Хими. А ти манга сарията, чек. Ето как Боби издрифтира. Аз се засилих като вектор. Се опитам мен да вкараш, бе, аз посещам. Боби се опита да отиде в бъдещето, ме реши да се обаче. Ами, къде ще отиде топката? И ето, че Боби беше надигран на деко от Иво. Но Иво сам се центрирва. И да бе. Иво сам се центрирва. Да. Ооо, за ще влезе, бре. Омага, и ето, че първият гол на Боби е факт. Първият гол на Боби е факт. Омага. Пум. Ай, Той беше... Той беше он. Роберто Карлос. Сега да видим топката, трябва право перпендикулярно към той. Аре бе, Боби, удари топката. Да, влезна. Ето, може да се обръща да удариш. Даже не влизаше, бе. Ето, може да се обръне да удари. О, и ето, виждаме как Боби изведнъж е избит така нещо. И това не е гол. Ето го Боби във вратата на Хими. Хими атакува в същото време от лявата страна на Боби. Пробва само центровка, Боби мисля и ето, че това ще е... Това няма да е гол за Хими. И нека да видим, Боби избива топката. О, Хими си само вкарва. Не, не си само вкарва. Хими си само задна ножица. И ето, че втория гол на Боби вече е факт. Предна ножица! С предно салто, с предно салто. Само опита се задна. Предно салто. А, скипнахме го, бе. Да, бе. За първ път някой скипна гол в историята на тази игра. Пък беше интересен. И ето, че тук Боби беше надигран. И това ще... Това няма да е гол на Иво. На то невъзможно да го вкараш това, бе. Само че така си мисля. Оп! Боби мисла. И пак мисла. Аз това нарочно го мисля. И тук пак мисла.
Аре. Опа, Боби спасява топката по един... по един неочакван волейболен начин. Направо направи волейболния чек. И Боби се хвърли във вратата му. Аре, как се обръща колата? Где съм бутон? О, тук Боби сейфа. Я да видим, ще има ли гол линия? Гол линия? Аре, Боби. Ко беше, че не скочи, брат, не тръстеше. И ето, че следващия гол е за него. И ето започваме ново всичко. Боби все още има шанс, но е малък, минимален. Топката се подхлъзва. Боби тук прави един Фернандо Карлос. Топката отива в Борисовата. Я да видим Боби. Боби. Това сам си го вкарах, бе. Не, Боби! И тук, дами господа, Веном... Аз искам да вкарам нечестни голове за това. Тук, дами господа, Веном се оправда много неловко. Олкърт. Много олкърт. Да видим дали Веном ще вкара този гол. Айде, Боби. Поправите, бе, човек. Много олкърт. Веном има още 36 шанса. И ето, че вече е реален. Хетрик. И после по таванче го завърши. Аз го следвах така, как параш по таванчето. Да, по таванче беше на мяко. Аре, искам овертайм. Но проблем, каза Фернандо Маркес. Да, вкарам тога. Нека да видим. Вкарай. О, не! Тук има матч. Ой, просто го вкарай! Не ти бреш! Просто го вкарай! Сай, сай, влизай, сай, влизай. 7 шанса, 7 шанса. Влизай. Чек, как не я вкараш, брат? Чек, не... Бър, това наистина беше на тъшак, по сега, сериозно сме. Не, брат, без мета беше, сериозно. Аз можех просто завия наляво и да вкарам, човек. Ма не го направи, бе! Ще играете ли още една, която да коментираш? Аре, да, още една. Просто не искам да бия нечестно, човек. Искаш овертайм, бе. И я не, пак ти заме спектакли. Стана твърде нечестно по едно време, брат. Аре, бобчи. А, чакай да. Чакай, че ми пише... Никой не ми пише! Тази прекрасна госпожица Ема. Ана Мастия. Която стои на едно място във вратата си. И сега ще я удари и ще направи циганското. Дали се получи? Циганското се получава. Получава ли се циганското? Ей, цигани! Се получи. Чека, се върнах. Аз се връщах назад като Спайдермен съм. Уууу! Сколко малко, човек. Това беше клоус уан. Беше не силно стъкло. Това беше клоус уан. Нека да видим. И ето, че топката отива към Боби Докторът. Известен като Боб Докторът ток боли. И сега той. Прави же Боби, бе. Аро е Боби, и го посреща топката с нечестен удар. Означава нечестен удар, бе. Щеш да влезе за малко, ако Боби не беше ударил. И сега Боби прави прекрасна атака. Обаче топката не му излетя прекрасно, много жалко. Сега и въобще я... И двамата не оцелват топката. И топката... Ааа! И топката му не излетя прекрасно, ужасно. И нека да видим. Боби се завърне към неговата врата. И ето една атака от страна... от страна Хими. Боби не оцелва топката. С което... Може би ще... Не знам аз какво трябва да коментирам на този начин. Двамата не оцелва топката. Нарочно не оцелих, бе. Да, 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 да. В смисъл да оцеля в моите врата, бе. И ето, че Боби избива топката. Боби центрира. Да видим дали ще... да видим дали ще има гол. Нямаше. Това е много оспорван матч. И Хими си мисля по жалък начин. Боби стреля и не оцелва, дами господа, града. Не оцелва града. Хими се засилва. Хими се засилва и не оцелва топката. Хими се засилва и не оцелва топката. Хими се засилва и не оцелва топката.
Ще е втори гол. Какво ще играм? Това беше втори гол. Да видим. Виж какъв гол е. Опа! Бам! Нека да видим кой ще първи предприятел. И ето че Боби избива към вратата на Хеви, но той предприе важно и бързо решение и спаси топката. При което даже атакува Боби и избута го в... избута го до интрото, но... Оооо, жалак! Учите му, я да видим бързо атака на Боби. И другото не ми се е. Бързо атака на Боби, топката се центрира. Ай, това ще взема, копа! Топката се центрира, какво ще се стане? Боби скача и не оцелва топката. Топката е притежание на Иво в момента. И ето че... Ооо, спасява! Ооо, спасява да влезе и той е спасява. Фернандо Торес. Торесът. Ооо, автокожда. Боби спасява за втори път, дами и господа. Добре. Няма да е голма нищо. Нека да гледаме малко от камерата на Боби. И той лизва топката. Точно сега не трябва. Сега гледаме от камерата на Иво. Иво. Иво се опитва да задържи топката. Иво скача безчувствено. И да. И това центриране. И ми първият гол, дами и господа. Центрирах на Боби. Нека да видим. Прекрасно центриране, Иво. И сега Боби взима топката. Бум. И това беше първият гол за Боби тази вечер. Беше право в SDR. SDR-чета. О, о, не. Най-невъзможният удар на Супер силно завтоко, брат. Видяхте ли ме? Не, му показах. О, о, не. Всички викат. О, о, не. И ето че топките притежане на Боби. Тя ще се центрира. О, мага. И Боби тук не успява да вкара от лесен удар. Добре, лесен. Тук Иво ще изчака, ще удари топката. Т.е. тема. И тук Боби удря. Ще има ли гол? Нека да се приближим с камерата към тях. О, Боби, задна ножица! Задна ножица, дами и господа. Плюс 5 респект. Той се обикаля... Той се обикаля в кръг, просто да изчезне в бъдещето. Оцени, бе! И топката точно се центрира пред вратата на Боби. Какво ще се предприеме той? Той няма да учи, но нищо. Омага! Омага! Ето Боби, дами и господа, с него лонгшот, дами и господа. Нека да видим. О, шит! И тук Иво се пробва да е настигне, но не може и Боби се изкейфва. Изкейфва. Притежанието е на Хими Иво. Хими Иво. Да видим сега какво ще се случи. Хими от другата страна на вратата си и се лежи на стената. О, мага! О, мага, това ще е гол! Това ще е гол за Хими Иво! И ето Хими Иво скоро, гол! Чек, можех да я фана, бе, брат, това. Разребах се направо, бе. Можеше, бе. Можех, бе, брат. Забравих да направя предно салто. И пак нямаш да фанеш. Щях, бе. Ето че, нито един баланса не тръгва към вратата си. Омага, омага! И ето че! Мате дърбиш, алкото ще ме пиеш, бе! Оооо! 7 секунди! Я да видим на реплея. Омага, дами и господа! Ето че камбак из Рио. Топката точно по IQ-то на водата влезе точно по средата. По IQ-то на водата. Да, света. Нека да видим. Опалянка! Чакай, че тази камера е много мизирана. Ще да сме имате. И Боби! Боби трябва да притежава топката. Аре, Боби! Омага! Тук Иво спасява с неочаквани умения. Боби, връщай се бързо. За малко човек! И ето че виждаме овертайм, дами. Омага! Омага! Това за малко да не свърши. О, леле!
за малко да не се получи. И нека да видим. И ето че има, поема топката. И е оставил. Ема поема топките. Ема ще бие шут. Но Боби избива шута пред нея, точно пред лицето ѝ. И центрира в тяхното поле. Омага. И това май ще е крал. Не, това няма да е крал, дами и господа. Ема направи глупава грешка, с което предизвика хейта на съотборниците си. Всичките нула човека. Да. И Влади. И ето че Ема не успява да вкарва гол. Ема си пропусна безчувствения Боби. И сега Боби атакува, с което се центрира прекрасно. Прекрасен център, дами и господа. Ето че Ема, като един Фернандо Лопес, избива топката. И сега гол, гол ще има ли? Не, yeah. Боби е спасен. Това беше изи сейв, бе. Мъкни е. Боби дрифтира и тръгва да бие топката. И ето че Ема избива топката и това гол ли ще? Не, няма да е гол. И това май вече ще е гол. Не, това не също yeah. Няма да е гол. И ето беше супер лесен кош, бе. И ето че Ема мисла задната си ножица. Е, центирах ти. Масово. Боби, Боби мисла по най-жалкия и мизерен начин. Естествено. Естествено. Напълно натурално. Антурално. И нека да видим. Опа! Тук някой беше излъган. Ема се хвърля, като поема топката. Ема поема топката. Чай, че би тих да се полу сме. И нека да видим това мъж ще е гол. Това гол ще е. Омага! Омага! Боби тук прави един великолепен сейф, който едва фанахме. Сега се Боби изтърва топката. И... Ема прави предно салто, с което не става нищо. И да видим. Ема избива топката, като отнема право от лицето на Вакарян Б или Боби. Арабе, това въртаме по-дълъг от... Да я знам. От годините им таска върху. Отключка чумата в Far Far Away за 10-ти път вече, бе. Да го отключа, бе. То ти дава колко там прогреса, че не помага. И това май ще е вече краят. И ето, че Ема побеждала. Оне се бих достойно, бе. И ето, че Ема вкарва. Заболя ме пръста от тази игра. Аре, трябва да дигна проба, защото съм проба, е. И да, това беше, дами и господа. Просто ми го прати го куча, ай чао. Аре, пак. Антонио.